Моят град. Едно предаване за хората на Добрич. Аз съм първо щастлив и горд, че в Добрич след толкова години правим кръг от републикански шампионат по приложено колоездане за деца от 10-12 годишна възраст. Добрич беше определен като един от градовете, последния кръг, четвърти, който е, тъй като искаме да запалим децата, обществеността, да, това приложено колоездане да го развиваме и в Добрич. Опитахме се на няколко пъти да направим и бяхме създали отбор по една или друга причина. Отбора се провали и сега в Добрич за в момента нямаме отбор. Това много ме притесни. Дойдоха отбори от много далечни градове, а ние от нашия град не можахме да излъчим един отбор, с който да участваме. Всичко това, аз го казах и предния път, го правим в полза на децата, да могат от ранна детска възраст да изучат правилника за движение по пътищата и пътната безопасност и когато навлязат в реалния живот като колездачи, като пешеходци, като шофьори на моторни превозни средства, като водачи, да са подготвени, за да намалим пътните транспортни произшествия в нашата страна и така те да са подготвени. Вие самия имахте възможност да пробвате и се оказа, че никак не е лесно. Да, аз опитах в детското градче, опитах на пътеките, направих доста грешки, но човек, когато тренира, когато се опита, може да постигне. Трудно е, но ето децата успяха да го направят. Имаше деца, които без наказателна точка преминаха, но всичко става с тренировки. Да ви върна и към самата организация. Разбираме, че общината застава зад себе, Добрич. Много съм доволен от община Добрич в лицето на кмета господин Йордан Йорданов и кметския екип. Застанаха зад мен, зад гърба ми, помогнаха ми. Наред с тях също така помогнаха ми Български червен кръст, които сме партньори, Пътна полиция, Дези общо застраховане, АКА Север, град София, рекламна къща Йорданов, курортен комплекс Албена, да ни пропусна някой, всички се отзоваха. Мисля, че стана един много хубав празник. Децата останаха много доволни от настаняването, от изхранването, от обстановката и надявам се, така ще останат с много добри спомени за Добрич. Добрич, макар и за първи път да е домакин, има традиции в приложеното колоездене, както казахте. Да, това са традициите в миналото, защото преди 10-15 години Добрич и Тервел бяха в основата на проекто националния отбор, който участва се тогава в Европейския шампионат. По различни причини, организационни и така нататък, приложеното колоездене в Добрич позамря и сега решихме чрез председател на себе Жилко Вълчев отново да се опитаме да възкръсне, да активираме тази дейност в Добрич. Доколко ще успеем, времето ще покаже, защото приложеното колоездене има своята полза. Това е обучението на децата по безопасност на движението в реални пътни условия или както Фия казва, безопасния път на детето от къщи до училище и обратно. Това е целта на всичко това, което се прави. А състезателният ефект, това е, разбира се, резултат на всичко това, което в тези два състезателни дни го правиме. И разбира се, в България има за сега 10 клуба, но 4 активно участват. Тази година петия е, това е село Градина Първомайска и това е благодарение на бившия кмет на град Първомай Ангел Папазов, който заложи, че в това село могат да се реализират тези идеи и те виждаме, че от кръг на кръг децата започват така да навлизат, да се борят с шелниците, което е хубаво, това повишава конкуренцията. Това означава ли, че общините трябва да бъдат активните в случая или главна роля трябва да има и СБА? СБА от една страна, но това, както казахте, и общините, и Пътна полиция, Българският червен кръст и регионалните управления на Министерството на образованието трябва да са активни в тази дейност, защото сами разбирате, че ако Национално движение по приложено колоездене към СБА се опитва това да го запази през годините, трудно ще оцелее, ако, разбира се, няма подкрепата на тези организации, най-вече на общините. Вярвам, че и самите училища трябва да активизират децата, да бъдат активни участници в подобни начинания. Опитваме се чрез тези училища в страната да вникнеме, да направим така да има повече клубове. За сега не се реализира тази задача, но ние не се отказваме и мислиме, че през основата учебна година и на други места ще се опитаме така да разпалим огъня на приложното, кое дали ще се умеем, времето ще покаже.
Разбрахме, че това е четвъртия последен кръг от републиканското първенство. Означава това, че след този кръг ще бъдат излъчени шампионите на България? Да, ние започнахме през април в София, преминахме през Благоевград, Ямбол и дойдохме тук в Добрич. Целта е, освен това да се проведе в град Добрич и децата да са близо до морето, някои ще се отдадат на заслужен отдих, защото през месец август ще трябва да ги събереме на едноседмичен лагер сбор, най-добрите 8 деца показали резултати и след този едноседмичен лагер сбор ще определиме 4-те деца, 2 момичета и 2 момчета, които с треньора, който ще покаже най-добри резултати в тези 4 кръга, ще отиде на европейския шампионат в Задар, Хърватия през месец септември от 24 до 27. Децата, които виждаме тук в Добрич, от колко време се занимават с приложно колоездене? Аз смятам, че тези, които са си поставили цел да бъдат сред най-добрите, това е целогодишна работа, защото сами разбирате, че за един месец или два нито може теорията, правилника за движение да се научи и както вие виждате, че тези, които са карали, които са положили повече усилия, преминават през отделните елементи без грешка. Тези, които са карали по-малко, там вече се показват и по-колебливи резултати. Виждаме, че никак не е лесно. Това го показа и пробата, която направи господин Вълчев. Да, това е хубаво, че той все пак иска да види, защото ние, примерно на един разширен лагер сбор в Казанлък, децата, които бяха, и там беше и националният отбор по пистово колоездене, и батковците се опитаха това да го направят без грешка, но видяха, че хич не е лесно, че трябва да се положат усилия и в даден момент се отказаха, за разлика от децата, които демонстрираха умения по тези елементи, които ги виждате тук. Имате ли някаква справка или информация за това през годините децата, които са били част от подобни клубове по приложно колоездене, след това как това помага ли им в участието им в движението по пътищата като шофьори? Ние, това е хубав въпрос. Ние сме правили така една справка, едно проучване и радостно, че след 15 годишна възраст децата, които преминават през приложното колоездене, се оказва, че от първи път взимат категория В книжка, защото те са подготвени по правилника за движение и им е по-лесно вече да навлизат и в другата материя и да стават първокласни шофьори. Много от тези деца се реализираха в различни институции. Имаме национални състезатели, които работят в пътна полиция, в Министерство на транспорта, което е радващо. И те от своя страна се опитват някакси в спомените да ни помагат. Дали успяват или не, това е вече отделен въпрос. Но те са с добрите спомени от това, което приложното колоездене ми дал. Даже тези, които някои са заминали зад граница, се обаждат по някои и казват: ние благодарим за това, че вие ни направихте пълноценни водачи и ние реализираме това, което сме научили в България. Разбирам, че вие сте ръководителя на клуба по приложно колоездене от Тетрополе. От колко години съществува този клуб? Този клуб съществува от 5 години, но от клуба съществува от 5 години, а в Тетрополе имаше много голяма традиция и бяхме винаги в челните редици. За съжаление се прекъсна след промените в времето, новото време, което ние го очаквахме за по-добре и обаче сега вече възстановихме всичко това, което сме изгубили. Всички деца са от едно училище или от различни училища? Да, всички деца са от едно училище. Ние имаме гимназия около 1000 човека. Ние сме малък град и децата там изявяват много голямо желание, работят. Но имаме състезания, за които провеждаме по приложно колоездене и по безопасност на движението и с другите училища. Което означава, че активната страна е училището, така ли? Не, активната страна е си община Етрополе. Тя абсолютно помага на всички, които имат желание, които искат да се включат в безопасност на движението по пътищата. С логото, най-важното лого за нас е да запазим децата на пътя. Община Етрополе провежда много състезания по приложно колоездене. Много набляга, заедно с общината и общинската полиция помага за съвместната работа, за да приобщим децата да знаят как трябва да се държат на пътя.
Всъщност децата, които са тук, това ли са най-добрите? Една част да, другата имат пък други състезания, които участват на друго място, но съм доволна от всичките деца. Заслужават да дойдат да видят Добрич, красивия град на България, със славното минало. Много се радвам, че вземат участие тук. Моят град. Едно предаване за хората на Добрич.